Здравейте, приятели! Знаете ли, когато пролетта почука на вратата, тя не носи само топло слънце и пъстри цветя. Носи и една много стара вълшебна приказка. Приказка за радост, за песни и, разбира се, за шарени яйца. Искате ли да я чуете? Чудесно! Хайде тогава, нека заедно да отворим страниците на тази пролетна история. Тя е пълна с музика и надежда, а бабите я разказват на своите внуци от много отдавна. Да започваме! И така, нашата приказка започва в една много специална събота, точно преди големия празник Великден. Този ден се казва Лазаров ден и е изпълнен с най-красивите пролетни песни и танци, които можете да си представите. Само си представете, в този ден всички млади момичета в селото се превръщат в истински пролетни принцеси. Обличат най-красивите си пъстри рокли, които направо греят на слънцето. А на главите си сплитат венци от най-първите цветя и свежи зелени клонки. Тези прекрасни момичета, които наричаме лазарки, се хващат за ръце и тръгват на малки групички. Те чукат на всяка врата, за да донесат със себе си песен, радост и благословие за цялата къща. И знаете ли какво правят? Това е най-интересното. За всеки един в къщата, за мама, за татко, за децата, лазарките пеят специална песен с пожелание за много здраве. А докато пеят, подскачат високо, защото се вярва, че колкото по-високо скочат, толкова по-високо ще порасне житото на полето. А стопаните, толкова щастливи от гостинките си, пълнят кошничките им с сурови яйца. Един малък символ на новия живот, който пролетта носи. Но приказката съвсем не свършва до тук. Още на следващия ден, в неделя, идва нов, още по-цветен празник. Наричаме го Цветница или пък Връбница. Сещате ли се защо? Сигурно сте виждали как на този ден по вратите на къщите се закачат зелени клонки. Защо ли го правим? Ами това не е просто украса. Това е спомен за една много стара и важна история. Историята ни връща далеч назад във времето. Когато Исус Христос пристигнал в големия град Иерусалим, хората толкова много се зарадвали да го видят, че го посрещнали като истински цар. Те постилали дрехите си по пътя пред него и размахвали зелени палмови клонки, за да покажат колко го обичат и колко се радват. И тъй като тук в България нямаме палми, ние използваме върбови клонки. Те са първите, които се събуждат за нов живот през пролетта. На Цветница хората носят тези клонки в църквата, за да бъдат осветени. След това всеки отнася по една осветена върбова клонка у дома и я слага до иконата. Така тя пази семейството от всичко лошо и носи здраве през цялата година. И така, нашата приказка вече наближава своя най-светъл момент. Навлизаме в седмицата преди Великден, когато всяка къща се изпълва с едно такова трепетно очакване и ухае на празник. Най-вълшебният момент е боядисването на яйцата. Представете си само, на Велики четвъртък, рано сутринта, баба става първа. Тя взима едно единствено яйце и го боядисва в най-яркото червено. Защо точно червено ли? Ами защото това е цветът на живота и на здравето. И с това първо, специално яйце, тя нежно докосва челцата на децата, като им пожелава да растат здрави и румени. Това яйце е пазителят на дома и се паси чак до следващия Великден. А докато шарените яйца съхнат, из къщата се разнася друга вълшебна миризма. Ухае топъл козунак. Това е един много специален сладък хляб, който се меси с много любов. Всички помагат, и малки, и големи. И къщата се изпълва с уют и едно такова сладко очакване на празника. И така стигаме до кулминацията на нашата пролетна приказка. Най-светлият, най-радостният ден от всички – Великден. След цялото това чакане, след песните и вкусните аромати, най-накрая идва и той – денят на голямото тържество. Ден, който е изпълнен със светлина и радост, в който празнуваме победата на доброто и на живота. На този ден хората си имат един специален поздрав. Вместо «Здравей», те се поздравяват с думите «Христос воскресе». Това е техният начин да си кажат най-радостната новина. А този, когото поздравяват, отвръща «Воистину възкресе», което означава «наистина възкръсна». Все едно единият казва «Той отново е жив», а другият отговаря с радост «Да, наистина е жив».
Хайде, пробвайте и вие! И сега, готови ли сте за най-веселата и може би най-шумната част от празника? Време е за голямото състезание с великденски яйца. Правилата са много лесни и много забавни. Всеки си избира най-красивото според него яйце. След това двама души ги чукат едно в друго. Чието яйце се счупи, излиза от играта. И така се продължава, докато не остане само едно единствено здраво яйце. А този, чието яйце е победител, се нарича борец и се вярва, че ще бъде най-здравият през цялата година. И така, нашата пролетна приказка е вече към своя край. Но защо е толкова важно да помним и да разказваме тези истории за лазарки, върбови клонки и шарени яйца? Ами, всички тези обичаи, песнете на лазарките, върбовите клонки, червеното яйце, те са много повече от игри и украса. Те са като една вълшебна нишка, която ни свързва с нашите семейства, с баба и дядо и с всички преди тях. Те ни напомнят, че след всяка зима идва пролет, а с нея нова надежда, нова топлина и нов живот. И така, нашата пролетна приказка свърши. А сега кажете, коя е вашата любима част от нея? Песните на лазарките, уханието на козунака или пък веселото чукане с яйца? Помислете си и споделете с най-близките си. Нека празниците ви бъдат светли, топли и пълни с обич. Весели празници!